Стаси, а вие сте с моят BookTube канал Вдъхновено от книгите. На днешната книжна среща избрах да си говорим за книгата Дворът мъгла и ярост на Сара Джей Маас. Това всъщност е втора книга от поредицата Сафейра и нейните приключения вече живот в света на феите или по-точно в Прития. Книгата се издава от издателство Egmont, България, на което всъщност искам да изкажа огромни благодарности за това, че ни радват с едни наистина много интересни и интригуващи истории. Другото нещо, за което исках да благодаря е на книжен форум Муза и разбира се на Инфо форум Муза, защото с тяхна помощ успях в едно книжно предизвикателство, след като участвах, да спечеля Дворът мъгла и ярост и разбира се да се здобия с това прекрасно бижу. Благодаря ти, че изтегли моето име и благодаря на форума, че прави такива интересни книжни предизвикателства. А сега за книгата. Фейра беше човек. Живееше в семейство, което не даваше много за нея. Както любов, така и физически грижи. Попаднала в страна, която не е нейна, насред война, която всъщност се разразява в народ, който също не е нейн, но заради любовта Фейра успя да спечели тази война, успя да пожертва всичко, дори и живота си. Спаси Тамлин, спаси и народа. Сега вече са минали няколко месеца след ужасите в недрата на планината. Светът около Фейра започва да се възражда за нов живот от 50-годишното пленничество. Но за Фейра нещата не стоят толкова розово, защото всяка вечер Фейра сънува кошмарите от недрата на планината, сънува Амаранта и нещата, на които беше подложена. Ужасите, които трябваше да изтърпи и животите, които трябваше да отнеме, започват да разяждат душата на Фейра все повече и повече. Фейра не се храни добре, не общува добре. Изобщо тя започва да губи същността, която всъщност е пожертвала в недрата на планината. Тя смята, че изгубила своята душа, че изгубила човечността си, че изгубила абсолютно всичко и тя е станала самото зло. Друга страна, Тамлин също ни помага, защото той до такава степен се обсебил от идеята, че трябва да пази Фейра, че започва да я изолира от всичко, освен от приемите, които трябва да се дават сред благородниците, които искат, и разбира се, селяните, които искат да изкажат големите си благодарности, да дадат своята рента пред Тамлин като техен върховен господар. От друга страна, същото време, нещо, което тормози много Фейра, това е и сделката, която трябваше да сключи с Рисант в недрата на планината, за да успее да спечели битката и да победи Амаранта. Нещо, което и напомня за тази сделка е, разбира се, и татуировката, която може да видим на корицата всъщност. Може вече сте се усетили за нея. Тази татуировка е от рамото до пръстите на ръката и напомня всеки ден на Фейра за нещо, което е изтъргувала съответно спрямо помощта на Рисант. И така света започва да се заражда, започва да се оправя от пленничеството, но Фейра започва да потъва все повече и повече в дупката, която е изпаднала след победата. Да, тя е върховен елф, има много неща, които са нови за нея. Тя се опитва да ги разбере, опитва се да разбере силите, които е наследила всъщност от върховните господари, защото всеки един от господарите, който помогна на Фейра да се съживи отново, всъщност влява в нея, освен част от същността си, част и от силата, на която само той е способен. И така, книгата е наистина интересна, много интригуваща. Книгата сама по себе си е едно пътешествие. Освен духовно, така и физически. Защото вече действието не се развива само в недрата на планината или само в двора на пролетта. Фейра започва едно пътуване. Пътуване, което ще премина през двора на нощта, през двора на пролетта, през двора на мечтите и разбира се ще стигне до прекрасния и неотразим град Веларис. Няма да ви казвам кой е този град, защото това е една съществена част от историята, която не искам да ви разкривам, за да не ви убивам желанието и разбира се изненадата, когато стигнете до там. В книгата ще се срещнем и с много нови герои, с Рисант, с неговата свита, която всъщност е била потулена и е била скрита от света изобщо. Ще видим самия Рисант какъв е в действителност, че всъщност
В предната книга Рисанд беше много потаен, много уклончив и разбира се много мрачен. Ще видим една негова друга същност, ще видим как той се опитва да учи Фейра на неща, които би трябвало да знае, като четенето, като това как трябва да открива своите дарби и да ги насочва, но ги прави по такъв начин, че да се опита да раздразни Фейра и да я накара да го поиска с цел отмъщение или нещо от този сорт. Разбира се, книгата е много интересна, много интригуваща, много вълнуваща. Както казах, героите са много нови, различни. Фейра ще се срещне с нови врагове, с нови приятели и ще открие себе си в това пътешествие. Изключително много ми хареса също и това как Сара Джей Маас описва връзката между сродните души и това как те копнеят един за друг и как изпитват неистово желание да се грижат за другия, но да не го задушават. И така, мили четящи, това всъщност е Дворът мъгла и ярост. Фейра успя да тръгне по трънливия път на живота и се опита да намери нещо, което загуби в недрата на планината. Това нещо всъщност беше нейната същност. Фейра я намери и стана още по-силна, за да може да се изправи пред по-голям враг от Амаранта. Защото Амаранта беше само зрънцето, което предвещаваше по-огромното зло. Въпреки пътешествията и цялата книга, въпреки интересните и леко мрачни моменти, най-накрая финала беше нещо, което взриви цялата история, поне за мен, защото финала беше като край, начало на нова битка, на нова история и нови приключения за Фейра, така и за останалите. И така, мили четящи, ако не сте прочели все още Дворът мъгла и ярост, препоръчвам ви го горещо, защото това всъщност е книгата, която много силно ме заинтригува и беше книгата, която докато четях, като прелиствах последните страници, исках да я затворя и да я почна от начало, защото беше толкова въздействаща, толкова интересна и толкова караща те да не искаш да оставиш. Ако ви е харесала, може да ми напишете долу в коментарите, ако не е тук в YouTube. Ако не искате всъщност да ги пишете тук, може в страничката в Facebook на Вдъхновение от книгите да споделите с мен дали сте я прочели и какво мислите изобщо за Сара Джей Маас, за Фейра и изобщо за различните дворове. Ако не сте я прочели, пропуснали сте наистина много съществено нещо, защото Двора от Рози и Бодли беше тласъка, който ти дава, за да навлезеш в поредицата. Но това тук беше част от кулминацията. И така, мили четящи, аз ви казвам до нови книжни срещи и ще се видим в следващата книжка. Чао, чао!